Какво става, хора? Аз съм Dark Ninja и днес ще играем на Clash Royale. Така. И отворим Super Magical Chest. 59 гоблина. И принц! След това 75 бомбер. 10 скелетони и 2 бейби драгона. Един гоблин хата и 8 гоблин барела. Добре. И принцес. Ще сега. Принц на мястото на Пери. Това е. Ще да е дека. Да. Ще купя Rage Spell. Ще го сложа на мястото на... Да, ето това ще ми бъде дека. Ефтин ми е, доста дека. Време е да играем. Така. И започваме. Добре. Секарката искам да удари. Не, това не трябва да е. Вече това беше много грешно. What the fuck? What the fuck? И балон. Да видим се с какво ще спра. Аре, как може да има въздух? Скелетна армията съм помогна. Дай, ясе! Така. Ще играя в играя защита. Но ще се опитам да му направя. Гаче! Усилията супер много ми помага. Ехе! О, не.
Няма. Още. Забавление. Еми, това беше за този видеоклип. Знам, че беше много кратък, но беше много забавен. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало, знаете какво да направите. И до скоро.